Здравейте! С този клип ние от Акон SD България искаме да ви представим съдържанието на опаковката на нашия продукт Zoom Smart Lock система Danalog версия 3 комплект. Задвижващ модул, Smart Drive и универсален патрон система MNC Швейцария. Опаковката съдържа две здрави картонени кутийки. Ето тук е направено прорезче, за да се извади първата. Така. Ето вадиме и втората. Така. Значи в първата кутийка е задвижващия модул Smart Drive Danalog V3, съвместим с системи Apple HomeKit. Не работи самостоятелно в система, единствено се управлява през системата на Apple. Какво съдържа опаковката? Това е самия модул. В кутийката няма друго. Отдолу се вижда монтажната планка и купунг присъединителен за Danalog патрон. Така, какво друго? Ръководство за инсталация, и общо взето това е, което има в тази кутия. Във втората кутия се намира ключалката, патрона MNC Швейцария с дължина 62 мм. Така изглежда. Сега ще ви го покажа какво представлява. Ето го патрона. Така. В кутийката какво има още? Имаме 3 ключа с змиевиден канал. Имаме карта за поръчване на дубликати. Това е вашата карта, която удостоверява собствеността на този патрон, тази система, тази секретност. И ето с този номер, който го виждате тук, ние можем да поръчваме дубликат, ако ви трябват с повече ключове. Тук имаме потребителско ръководство. Така. Имаме и елементи за удължаване на патрона до 80 мм с различна асиметрия в зависимост от дебелината на вратата, мястото на монтаж на бравата ви и дебелината на декоративната розетка, която може да бъде и защитна розетка. Фиксираш вин за бравата. Това е елемент, който се използва за монтажа на планката за драйва. Ето ще ви покажа
на друг патрон. Ето така се слага. Затова тук има 2 мм, които потъват в тази планка и това стои от вътрешната страна. Тук се закрепва ето тази планка, за която вече се закрепва самия умен модул Smart Drive. Така, какво има още? Има един QR код с адреса на монтажна инструкция. Този адрес може да го намерите и в нашия сайт. С самата монтажна инструкция може да свалите и в нашия електронен магазин. Ето тази инструкция ще намерите, сканирайки ви този код. Тук виждате идентични опаковки с представената за умен дом на Apple. Единствената разлика в това е, че Danalog Smart Drive могат да се управляват и от приложението на Danalog за Android и iOS и от различни системи за умен дом, използвайки протоколи Bluetooth, Z-Wave, Zigbee, например SmartThings на Samsung, както и други. Важно е да се отбележи, че базовата версия с Bluetooth работи само в екосистемата на Danalog и с нейното приложение, а опциите Z-Wave, Zigbee могат да се използват както Bluetooth версията, така и да се управляват от различни хъбове за умен дом. Опаковките са идентични, съдържанието също, разликата отбелязана на долната част на опаковката с етикети. Ето, тук, това е версия Bluetooth, базовата версия, а това, например, тук е версия Z-Wave. Това е. Благодаря за вниманието. За повече информация за SmartLock система Danalog V3 посетете нашия електронен адрес asdbg.com и нашия блог.